Спасени от контрабанден трафик, 897 старинни монети и археологически ценности бяха предадени от Териториална дирекция Митница Бургас на Регионален исторически музей Бургас. Сред тях има златни монети от Константинопол и Венеция, антични монети, пръстени, обеци, древни стрели и други археологически находки. Това са няколко групи от културни ценности. По принцип това са по-древни неща. Виждате, но безкрайно ценни. Става въпрос за монети от бронз, от сребро, от злато, ловни печати, най-вероятно императорски, като ви обръщам тук внимание специално ето на тази находка, на тези предмети, които представляват специално тези най-ранните монети, сечени някога изобщо в света. Това са те наречените кизикени, за първ път са отсечени в град Кизик в Мала Азия и толкова цели 6 броя няма нито един музей в България, включително и националните. Благодарение на отличната работа на колегите на най-големия граничен етнически пункт пътен на Европа, капитан Андреево, при 4 случая са задържани тези всички експозиции, по които са изложени. Случаите са, бих казал, идентични. Практиката, която се наблюдава при задържането на монети, е почти идентична. Обикновено се носят като в личен багаж или в личните дрехи на превозвачите. Два от случаите монетите са намерени в джобовите на шофьорите. Обикновено са турски шофьори, които пътуват от Турция за Западна Европа. И монетите са обикновено сложени в най-обикновени предмети, като примерно кутийка за цигари или нещо, което не буди никакво подозрение. Единствено, което е навело на интерес колегите, че те са били облепени с фолио допълнително самата кутийка, различна от стандартната. След като приключат процедурите по идентифициране на предадените изключително ценни предмети, те ще бъдат представени и на широката публика. Всъщност, Бургас е единствения град в страната с постоянна музейна експозиция «Спасени съкровища», която включва много културни ценности и произведения на изкуството, спасени от митническите служители.